Като успокоение за врачани звучи отговорът, който е дал днес официално от парламентарната трибуна здравният министър Кирил Ананиев на въпрос на народните представители Петя Аврамова и Красен Кръстев относно осигуряването на нормален работен процес в отделенията на МБАЛ Христо Ботев. Текстът е публикуван на официалния интернет сайт на Здравното министерство и може да бъде видян от всеки. В текста обнадеждаващо звучи информацията, цитирам: „Ръководството на министерството полага всички усилия да намери решение за осигуряване на нормален работен процес в отделенията на болницата. В момента се разглеждат варианти за осигуряване на необходимата апаратура ангиограф, за да може да продължи дейността на отделението по инвазивна кардиология. След проведени разговори с медицински специалисти е налице уверение от тяхна страна, че ще продължат да работят в болницата“, край на цитата. До тук добре, но неговото заключение звучи обаче някак неадекватно на реалната ситуация в лечебното заведение в момента, а именно цитирам: „Искам да ви уверя, че в МБАЛ Христо Ботев няма да има прекъсване на дейността и жителите ще продължат да получават медицинска помощ по кардиология и инвазивна кардиология в същия обхват и обем“, край на цитата. В действителност обаче тези две цитирани по-горе отделения са прекъснали дейност от началото на март. В такъв случай отговорът звучи някак ненавременен. Затова потърсихме за коментар и народният представител Петя Аврамова, която заяви, че всички протести в последно време за болницата са по-скоро на политическа основа. Тя ни увери, че се прави всичко възможно отделението по кардиология да заработи в най-кратки срокове. Аз вярвам, че в най-кратки срокове не мога да се ангажирам с точен ден, но знам, че министерството в лицето на министъра Ананиев ще направи всичко възможно по най-бързия начин тук да бъдат възстановени и да заработят отделенията. Знам, че има план от 1 април да заработи отделението по кардиология. За отделението по инвазивна кардиология обаче няма ангажимент с конкретни срокове. Инвазивната кардиология ще заработи в най-кратки срокове и във Враца ще има инвазивна кардиология, в което не могат да се похвалят много областни болници в държавата. Той не би могъл да се ангажира с такъв срок, защото наистина трябва да бъдат изведени разрешителни, но ви уверявам, че ще се намери начин това да се случи в най-кратки срокове. Само за уточнение, доцент доктор Кирил Панайотов, чието медицинско звено изпълняваше дейността по инвазивна кардиология, обясни, че Враца може да има подобна структура отново най-рано след няколко месеца. Да не се впускам подробност, но има изборна площадка за такава техника, която е лъчева, монтаж, одобряване, поне 3 месеца по закон изчакването, което ще стане. Петя Аврамова коментира и направеното предложение от доцент Панайотов да възстанови отделенията по кардиология и съдова хирургия. Идеята е да минат под шапката на Русенското лечебно заведение. Имаше такова предложение. Запозната съм от Министерство на здравеопазването с това предложение. Повярвайте ми, търси се най-добрият за болницата начин да работят тези отделения. След като Министерството на здравеопазването е преценило, че няма да дава на частна структура отделения от врачанската болница, а ще остави болницата да има тези отделения, значи това е в полза на болницата и е в полза на финансовия резултат на болницата. Много аз също съм на мнение, че болницата трябва да има собствени отделения. Докато се търси най-добрият вариант за врачанската болница обаче, какво се случва с хората, които имат нужда от нейната помощ? Отговорът на този въпрос не получихме нито от госпожа Аврамова, нито присъства в официалния отговор на министър Ананиев.